започваме темата за добродетелите. Но аз написах едно друго заглавие, което трябва да ви докажа и ви предлагам заедно да мислим. Ще се радвам, както и до сега споделяхте днес, особено много се споделихте мнение. Най-после. Да, седно днес се слушали много нещата, които сте имали да казвате. Даже има някои други, които искат да споделят още неща. Надявам се да има време и за това също. Пак казвам, искам сега да започне да мислим заедно, защото аз кажа нещо, вие мислите различното, ще се радвам да го чуя. Понеже темата по някакъв начин, заглавието, което е написано, как се връзва с самата тема за добродетелите, когато Светла разказваше със своята лекция, тя спомена за това какво носи самия живот в себе си, защо всъщност и клетката се дели, защо и растенията, и животните, и хората имат един такъв стремеж, по-скоро неосъзнат, да се делят и този живот да продължава от живот в живот, както се казва в една песен, живот в живота се прелива, защото то е също като едно преливане. Можем ли да сложим един знак за равенство, според вас, между щастието и между задоволството, между доволството? Кога един човек може да преживее в себе си, че е щастлив? И дали това е някаква цел на целия, на самия живот? Дали живота носи щастието в себе си, по принцип? Например, все едно да си представим разни видове хора. По улицата един богат, друг беден, друг болен, здрав, учен, прост, всякакви хора. Всичко от една гледна точка някой има и пак не е щастлив. А на друго липсва толкова много работи, а е нахилен и усмихнат и доволен и добър. Защо така всъщност се случват нещата в живота? И излиза, че много хора са живи, обаче не всички са доволни и щастливи. Така ли? Нали е така? Това са факти. Не можем да ги оспорим това нещо. Затова търсим сега, ако ние несъзнателно се стремим към задоволяване на всички наши нужди, за да се усетим дори за миг понякога щастливи, не говоря само за удоволствието от храна и от всичко останало, което съпътства живота, имаме много нужди, подредени в йерархии, в класации, в триъгълници, в квадрати, какво ли не, пирамиди, и там задоволяваме една по една всичките. И катерим нагоре всички тези нужди, от физиологични до обществени, до социални, до всякакви вид потребности. И представлете си в една хипотеза, в която всичко ни е задоволено. Това ли е щастието? Доближаваме се. Доближаваме се, нали? Защото ако има някаква нужда, която не е задоволена, тя прилича на един червей. И този червей започва да дълбае нашето щастие и то може да падне от дървото и вече няма да се върне там. И затова, кои са тези червени и защо всъщност тези наши нужди трябва да бъдат задоволени? Какво ще падне? Цялото дърво ще падне. Цялото дърво, казваш, тяло да падне. Така, има ли връзка между щастието и нуждите, тогава пак питаме? Да. Според мен има. Логически сега търсим тази връзка. Логически съществува, нали? Не можем да кажем, че ако имаме 10 нужди, те всички са незадоволени, ние сме щастливи. Не знам как бихме изглеждали тогава. Въпросът и ние... Кои как? Въпросът е кои са нуждите. Въпросът е да, кои са нуждите, но каквито да са хипотично, пак хипотетично, те са нужди всякакви, физиологични, социални, психически нужди, сърдечни, емоционални, всичко, всички тези нужди, една по една ние трябва да ги отмятаме. И когато някой ни задоволи някоя нужда, веднага на нейно място и за доволството. Една част от него се настанява там. И така, като дойде доволството, например, имам някаква нужда, някой ми дава нещо, аз съм задоволен и тогава какво казваме? Благодаря. Нали така казваме? Благодаря. Значи следващата стъпка след доволството е благодарност. Щастието значи се намира вече на две стъпки. Първо доволство, после благодарност. Ако обърнем обратно всичко това, да видим как пък ние, излизайки от това щастие, защото много често, когато ние растем и ставаме все по-големи,
Всъщност някой може да даде определение за израстването на хората, че това е едно отдалечаване от щастието. Защото ние често сме били щастливи, само когато сме били малки. Оттам нататък, растейки, растат и нашите нужди. Децата имат малко нужди, всичко задоволено, щастие. Искате да кажете, че децата имат повече нужди от големи? Дали? Родителите ги задоволяват най-малко, което е. Те са със сигурност по-малко нужди, отколкото имаме ние. Защото ние после се появяват нови нужди заради нашите нови способности, които се отключват. Когато се появи една способност, тя поражда нужда. Когато се появи една някаква дарба, и тя поражда нужда от нещо да се задоволи. Даже добродетелите имат нужда да се задоволят от нещо. И така всеки ние като растем и се развиваме, много често правим сравнението между растенията и много от процесите, които се случват в слънчевата педагогика, за които говорим. И тук няма да го избегнем, но още не е дошло времето. Сега да го споменем, след малко ще бъде. До тук така ли е? Долу горе. Е така. И значи трябва да търсим начин да задоволяваме нашите нужди. Обаче, както казахме, той има в живота, има вменени вътре потребности. Вменени. Това нещо, всяко едно живо същество, което мърда, от най-малката батерия до най-голямото същество, което съществува, без онова, за което говорят духовните науки, което се нарича Бог, всяко едно същество има някаква нужда и потребност. И тогава тези потребности трябва да се задоволят. Задоволявайки, ние ставаме благодарни. И сега, можем ли ние да бъдем благодарни, без да бъдем задоволени? Да. Къде ние вътре някакъв път в съзнанието си имаме една пречка? Например, аз имам една идея и тази идея аз искам да реализирам. Обаче нямам средства да я направя в момента. Това веднага ме кара в момента да си каже, може би това. Караме малко да бъдем недоволен. Няколко градуса да бъдем недоволен само. С това веднага слагам една пречка, защото си казвам, нямам средства да задоволя всички тази моя нужда и потреба да си реализирам идеята, не мога. Нямам средства. Но всъщност аз мога да си смиря мисленето и да кажа, средства нямам аз, но всъщност средства има. И тогава аз мога да мисля, че всъщност всичко, което съществува в града, в София или в България или в света, това са средства, с които аз мога да разполагам. А ако направя правилната връзка с нещо, което да ми донесе тези средства. И аз тогава да бъда доволен и да го направя. Това възможно ли е? Да, да. И аз тогава ще бъда доволен. И ще го направя. Доволството е една добродетел, която се придобива най-накрая. Значи, щастието винаги е отложено. Няма как да стигне по този начин, но има един пряк път. И този пряк път е точно доволството и благодарността. Обаче благодарността има един много важен аспект. То е, когато бъдем благодарни, а благодарността е другата добродетел, която води към щастието, те са двете стъпки, благодарност и доволство, но благодарността само в един аспект може да ни направи щастливи. То е, когато благодарим за нещата, които нямаме. Да благодарим за нещата, които нямаме. Благодаря за нещо, което нямам, защото то ще ми донесе нещастието. Ако го имам, ще ми донесе нещастието. Ако го нямам, съм щастлив. Обаче ме обратното. Благодаря за това, което имам, защото то ми носи щастието. И двете неща съществуват едновременно. И затова ние трябва да практикуваме. Обръщаме се около всичко, което имаме. Благодарен съм, че имам дрехи, благодарен съм, че имам крака, ръце, глава, телефон, джоба. Доволен съм и това ме прави щастлив. Благодарен съм, че нямам нещо друго, защото то в този момент ще ми донесе нещастието. Ако аз днес би го имал, то ще си ми донесе нещастието. Например, някой няма автомобил, много се моли и му се даде този автомобил с горещата молба и той може да катастрофира. Тоест, дори нещо добър, но искам да благодаря, че да. Да. Не болест, да. Даже по някой път, като благодарим за това, което нямаме, то идва. Това е един бърз начин да получим нещата, които искаме. Да благодарим за това, което нямаме, и то ще дойде. Това достатъчно условие ли се задави? Не. Никога не е достатъчно. Би било много лесно.
чела един такъв закон. Да благодарим за доброто, когато благодарим за доброто, то се усилва. Когато не благодарим за доброто, то намалява. Когато благодарим за лошото, то намалява. Когато не благодарим за лошото, то се увеличава. Да, ето дали, изказвам по този начин. Нещата, за които благодарим, се увеличават. Ще ви дам друг въпрос, ако аз съм доволен от всичко и благодаря за всичките неща. Но виждам, че около мен имат страдащи хора, аз не мога да бъда щастлив, колкото и да съм задоволен от всичко. Точно така. Значи, тогава щастието съществува ли? Съществува ли щастието? Това е то. Или само теоретично допуска. Ако всички, около много хора около нас са нещастни, ние никога не можем да бъдем щастливи. Защото нашето пълно щастие като тяло, като в тялото се равнява на здравето, щастието за тялото кое е? Здравето, нали така? И ако имаме болни клетки, ние не можем да бъдем щастливи. И няма как да бъдем изцяло щастливи. Същото нещо е с всички хора. Нали, ние преди малко, когато говорите какво беше за егото и за аза, нали? Понеже представете си, че начертаете сега в вашите тетрадки много, начертаете 10-15 с едно пресечни линии, които се пресичат в една точка. Представете си, или пък дори да направите сега, пресичат се много линии, прави линии, пресечни силови линии, само в една точка се пресичат. Това е аза. Това е аза. Ние усещаме тези силови малки линии на всички клетки. И тези, това как го живяваме ние на едно ниво. От друга страна, ние живяваме този аз от пресечните силови линии на всички хора. На трето ниво, пресечните силови линии на всички същества, на растения, на животни, на всичко. Така че този аз има вътре в себе си много етажи. На първи етаж съм аз, на втори етаж са всички хора, на трети етаж природа, на четвърти етаж много. Ние живеем на първи етаж обикновено само. Даже някои са в Затова нашата работа е да се качим да разгледаме другите етажи. Те имат по-големи прозорци. Другите етажи са доста по-светли. И, понеже споменахме вече две от основните добродетели, това са доволство и благодарност, без което пък въобще нямаше да имаме представа за щастието, но благодарение това, че майка ми и бащата ни се грижили за нас и ние сме го съпреживяли, ние за да имаме някаква представа за щастието, трябва доста да се върнем назад в детството си, за да можем долу-горе да имаме някаква представа. И оттам нататък ние винаги ще се стремим към това. Но както ти каза, оттам вече ние трябва да мислим за останалите, за да разберем представата за истинското щастие на големите хора. Това е трудна задача. Сега, нали имахте една домашна за добродетелите, за известните хора? Бих помолил някой да прочете качествата, които сте изкарали и за да ги запишем сега. Искам да ги опишем качествата, които те се притежавали. Наричаме ги все още качества. Малко различно от темата. Може ли да ги запишем? Само във връзка с това, което ти казваме, една притча за Буда и за постигането на нирвана. Не знам, защото някой се е челен, понеже когато постигнал нирвана и тръгнал да се възнася някъде там, където се описва, и спира на вратата и боговете му казват, добре, влез, нали, ние ти чакаме, той казва, не, докато има едно страдащо същество, аз не мога да мина. Така че за връзката между аз и другите е точно много важен беше въпрос. Ако може някой, а може и сборно, от всички личности, ако някой тук си носи домашната или я помни, да изброи някои от качествата, които тези хора са притежавали, за да могат да направят това, което съдбата ги определила. Но конкретно да бъдете, нали, сега още не е време да си измислим такива качества по принцип. Просто за някой човек конкретно, когото сте разгледали. Може ли? Да. Слушайте. Кажи само кой е и кажи качества. Майка Тереза. Добре, пише. Състрадание, милосърдие. Да? Силна воля. Да. Търпение, смирение. Да. Всеотдайност, мъдрост. Да.
Вижда ли се? Правилно. Аз ги пиша големи, защото ще ги използвате след малко. Да? Друго? От някой друг човек? Да? Това за кого е? Конкретно ми трябва за някой човек. Когато сте разгледали? Трудолюбие. Да, трудолюбие, упорство, воля. Волята е записана? Добре. Някой друг от биографията на друг човек? Щедрост. Моля? Щедрост. Щедрост. И не знам дали благодарността трябва да повтаря. Не знае как така. Зависи от човека, за когото говорите. Благодарност, така ли? Да, той е бил изключително благодарен за нямането, което е имал. Той го е направил всъщност благодарен, щедър и много от нещата, които вече се изправя. Готова. Дълго горете ви за целта. Отзивчивост. Да, точно. Отзивчивост. Напълни човек почти 10,5. Както се вижда, качества много. Ако започнем дори сега да си ги измислиме по принцип, можем да изпишем всички листи. Друг въпрос. Защо темата за доброто отсъства сега в масовото обществено пространство? Защо отсъства сега? Защо темата за възпитанието отсъства в училище? Защото изисква отсъства темата за възпитанието, такова каквото беше преди това. Тази тема с всички тези тогава беше и често като идеологическа, нали, все едно както го наричаха промиване на мозъци, не знам какви са ни правили и така нататък. След това имаше най-малко 15-20 години, които ние сме работили и там нямаше никакво възпитание. Къде има възпитание в училище? Къде? Числата са? Къде има? Няма. Къде има възпитание? Освен думата физическо възпитание. Няма такова нещо. Защото има голяма липса в това. Голяма липса в тези отношения и за това отсъства. Защо темата е изчезнала? Значи, ако потърсим историята на всичко това, което говорим като възпитание и добродетели, тя е толкова назад във времето и колкото по-назад се връщаме, толкова по-велики хора намираме, а пък те толкова повече са свързани и до толкова са обединили на времето знание с добродетели и с възпитание, че те са ето така свързани. Сега в училище е останал, то е, да не използваме някоя грозна дума да кажем като ампутиране, то е премахнато е. Изцяло се едно премахнато това нещо от страх да не се опарим все едно, защото ако там 40 години или колко са възпитавали по един начин, все едно са казали, ако го оставим сега под тази форма възпитанието в училище, защото то все едно неразбрано. Това е неразбрано като една тема. Абсолютно неразбрано като тема какво всъщност представлява възпитанието и какво образованието. И е оставено само знанието. Все едно всичките учения, които са били от Конфуций, през Лао Цзъ, през Сократ, през Платон, през Аристотел, колкото повече е вървяло тази нишка, винаги се е запазвала и те са си имали петте добродетели, четирите добродетели в различните тези течения, където и да напишете сега в интернет, ще видите, че в техните учения знание и добродетел вървят заедно. Даже невежеството е порок, а знанието е било добродетел. А всъщност, в развитието на нашето мислене, колкото повече хората се развиват и се доближават до съвременен начин на мислене, знанието и добродетелите започват да се разделят, те се превръщат в два клона на това, което представлява човека като едно дърво. Човек ги обединява, но това са две различни неща. И сега ние затова трябва да можем да отделим тези две неща в себе си. Това е една от задачите на сегашното, на това, което говорим в момента. Трябва да отделим знанието от добродетелите, защото то само от някакво изречение може да стане ясно, че някой може да бъде много умен, но да бъде престъпник. Нали има такива случаи? Хиляди. И обратното. Може да бъде глупав, но добър човек. Затова по-рано като казахте какво е умен човек, някой ме попита, да. В смисъл това беше по-скоро какво е мъдър човек, защото умен в съвремието е по-скоро такава интерпретация, просто да имаш много знание. Да. Сега така го възприемаш. Да. И затова първото нещо сега, което трябва да направим е, кои от тези качества, които написахме, аз ще сваля предходния лист, вие във вашите листи сега, ако може да ги разделите на
качества на ума и качествата на сърцето. Първо ще задържим тези четири и след това ще прехвърлим за другите. Разделим ги на качества на ума и на качествата на сърцето. И ги напишете в две колонки. Така както ги разбирате, няма да... Готови ли сте? Да. Добре, нали? Не е трудно. Има някои трудни. Да. Нали? Да. И аз бих се сбринил. Не знам къде да ги ставя. Затова няма да си спорим, нали, в която падат. Просто сега едно усилие на нас, на съзнанието, да можем да видим, че те вървят, все пак те се раз... трябва да се разпределят. Трябва да се разпределят. И нещо, което е важно за това разпределение на тези качества, то е следното, че всичко това, което е свързано с сърцето, от гледна точка на философията и мирогледа, за който говорим тук, се нарича добродетели. Тоест, че добродетелите са заченати, живеят и се развиват в сърцето. Те са част от нашата тази природа, която е свързана с чувствата, с сърцето и с емоциите. Те са добродетелите. Всичко това, което разпознаваме като добродетели, е свързано с тази част, то принадлежи на сърцето. И другите неща, които изглежда, нали, не знам доколко изглежда нормално и така се разсъждава, то е, че всички пък дарби и способности, които един човек може да прояви, те спадат към областта на ума. Ето едно от важните неща, които трябва да направим като разбиране и да го запомним. Че добродетелите вървят по линията на сърцето, а пък дарбите вървят по линията на ума. Да? Аз може да това да ги разпределих точно така, да съм си ги записвал. Добродетелите ре топлина и дарбите ре светлина. Да. Сърцето и... Да, точно така. И да, т.е. светлината, тези добродетели, честно казвам, на мен всичките са ми в сърцето. Мисъл, никой от тези не мога да асоциирам с мъдростта. Мъдростта. Волята. Мъдростта и волята. Мъдростта и търпение. По-скоро тези ги свързвам с волята, в смисъл нещо трето. Нещо трето. За волята казвам, че е нещо трето. Както и трудолюбието. И със нато. Да. Те и волята. Ама добре. Като цяло резултат, цялата работа, която извършва живота. Сега второ упражнение да направим. Освен, че говорихме за тези велики хора, не всички взеха участие, нали за това, но да кажа, че всеки е работил по нещо. Ако може сега, вътре в себе си, направите следното упражнение. Да си представите, че да си спомните за няколко човека ваши познати, може да ви само един да кажем, кое ще бъде много лесно, някой ваш приятел извън семейството,
в който да откриете няколко добродетели, няколко добродетели и няколко способности и дарби. И да ги напишете пак така в един колонки, без да пишете името на човека, само да го знаете кой е. Някой много конкретен, истински познат човек, ваш приятел, от който да извлечете от неговия характер добродетели и дарби. Готово ли? Готово е. Ясно си представяте човека, знаете го кой е. И тези дарби и добродетели са ви ясни. От цялото упражнение най-интересното и всъщност важното е, че в момента, в който мислите за него и за неговите дарби, във вас се събуждат тези дарби сега. Тоест, колкото повече мислите за този човек, той е един символ на всички тези дарби и добродетели. И затова, ако вие искате да развивате тези качества в себе си, трябва да мислите за него. Той е ходещ символ на всичко това, което вие си мислите за него. И дори в момента, когато отправяме сега нашето мислене към него, едновременно подхранваме и неговите, но едновременно събуждаме нашите центрове. Защото дарбите, нали, те се казахме, че са в ума, а пък добродетелите са в сърцето. И когато ние сега си мислим за него, събуждаме не неговите само, ами и нашите такива. А всъщност казахме, че когато ги събуждаме всички тези качества, които се наричат добродетели и дарби, ние вървим към нашето щастие. Всички тези добродетели, дарби и способности се наричат възможности за щастие. Те са възможности за щастието. Ние също само това искаме, да бъдем щастливи. Несъзнателен стремеж и съзнателен към това да бъдем щастливи, да бъдем задоволени. Няма как да го направим без да си развием всички тези дарби. Ако не правим тези неща, природа казахме, че ги е вложила вътре в живота. И ако ние сме живи, трябва да си проявим дарбите. Ако сме живи, трябва да бъдем добродетелни. И ако не го знаем това нещо, тогава да кажем, защо пък добрите хора боледуват? Въпрос. Според вас. Защо добрите хора боледуват? Да, защото ни проявяват нещо. Може да бъдеш добър, но да има дарба, която ти трябва да я проявиш, но ако си е потиснал, тогава ти пак може да боледуваш. В обратното, имаш дарба, проявяваш се, но доброто също, което е свързано с нея, те са свързани. Една с друга. И едно от правилата е, че ако ти сега имаш дарба и добродетел, те са като скачени съдове. Ако отнемеш едното, ще изчезне и другото. Ако пресъхне добродетелта, пресъхва дарбата. Но това не става за... И изборите като пресъхват, не пресъхват за един ден, освен ако няма земетресение и нещо друго. Но това става бавно, бавно, бавно и могат да пресъхнат. Затова първо се раждат добродетелите, после се появяват дарбите. Такъв е реда в природата. И затова, когато природата ни е определила какви качества, все едно когато се раждаме, ние трябва да разберем какви добродетели и дарби можем да развиваме сега. Как може да се разбере това? Според вас. Дайте предложение как можем тогава да разберем. Казахме, искаме да бъдем щастливи, добре, окей, това е ясно, че и така трябва да бъде. За да бъдем щастливи, вече казахме, трябва да бъдем доволни и благодарни, което е добродетели. Има още един куп добродетели и дарби, които ние трябва по някакъв начин да имаме отношение към тях. Един начин да имаме отношение, т.е. да мислим за тях. Това е един от начините, но той изглежда много лек и както ти попита, няма само един, нали? Път. Не може само се бъдеш. Иначе само ако мислихме, няма да бъдем никога щастливи. Нали? Трябва да чувстваме, трябва да направим нещо друго. Къде са скрити тези, как да ги разпознаем? Как да разпознаем какво носим ние? Аз мога да искам да ставам музикант, но нямам качество и да се разочаровам и да бъда нещастен. Защо? Ако природа на мен ми е дала да развия 5 качества дарби и още толкова добродетели, пък аз се насоча към другите, как да разбера какво имам аз в себе си. Още едно упражнение. Напишете една ваша добродетел и една ваша дарба. Извън професията ви. Една дарба и една добродетел, на която вие си ги знаете и сте много убедени в това. И сте стъпили с двата крака в пътя. И си вярвате, да, че е така. И как го разбрахте? Кой ви го казва? Ходите на фото. Готово ли? Вие за себе си най-много мислите.
отрицателните си толкова си много, не мога да ги изборим толкова много, че не ми стигнат през тези. Да си изборим отрицателните всеки си. Отрицателната дума по-лесно. Да, по-лесно е, да. Надолу душата винаги е по-лесно. Всеки ден ми ги повтаря. Как няма да бъде лесно. Вече ще ми запомня. Готова ли е с качеството? Готова. Знаете си, сигурни сте. Как ги разбрахте? Някой ви ги казва, как ги разбрахте, че имате тези качества? Защото вие сте ги проявявали, сте сигурни? Или както започнахме, някой ви е похвалил, видели сте така обратна връзка от учител, от родител, от приятел, казал ви, добре, много добре се справиш и ти постепенно с годините вече го натрупваш това умение. Аз съм виждал хора, които, да кажем, обичат да рисуват, някой им казва, че хубаво го правят или обичат да свират, а всъщност не могат да го правят. Просто някой ми казва такива работи и ги хлъзга наляво надясно и си мислят, че не са родени за това. Вие как го разбрахте? Може ли някой да каже как го разбрал това? Откъде да дойде тази увереност? От интуиция? Можехме да не се скромни, да кажа. Бих казал от практиката. Едно, че някакъв хора биха давали такива твърдения като обратна връзка, но yeah. Второ, че самите ние в ежедневието си забелязваме тези неща, които вършим. И смятаме, че другите хора не ги проявяват, повечето хора не ги проявяват в степента, която ние ги правим. И предполагаме, че това е нещо, което умеем. Сравнявайки се това. Да. Съпоставително. Да. Добре, това е метод, нали? Сравняваме се с другите, ако бягаме по-бързо, значи имаме талант да бягаме. Леко от леко. Така е. Може нещо друго да правим по-добре, значи умеем. Все така имаме обратна връзка. Добре. Друг начин има ли с който да си открием скритите дарби? Това е нещо, което сме проявили. Ако има нещо, което е скрито, казахме, че всички тези неща те са скрити, някъде са скрити, къде са скрити и как да ги видим. Може ли примерно да използваме? Кажи же. Може да благодарим за това, което няма. А как ще разберем за какво да благодарим? Казах, че може да благодарим. Да благодаря, ако съм видял нещо в себе си, нали? Или да благодаря по принцип? Не, за това, което липсва, за да се развие. Добре, може и така. Да, точно така. Благодарим за нещата, казваме, които са в нас. Аз не ги виждам, но благодаря за тях и моля да се развиват. И това е начин. Ето един друг метод. Ако сме забелязали някакви качества, но не сме ги разбили. Не те чуха. Ако сме забелязали таланти, които не сме разбили у себе си. Например? Примерно рисуване. Да. Или пеене, че не свири. Тогава какво трябва да направим? Каза тя, ако сме забелязали нещо в себе си, което не сме развили, какво трябва да направим? Да го развиваме. Час по-скоро, да. Час по-скоро, защото иначе всеки ден изтърваме момента. И тогава вече природата пише за всички тези неща. Да? Стресова ситуация. Да? Може да ти допълня едно нещо. Не само необичайна, но нежелана ситуация. Да, нежелана. Да, точно така. Не е приятна ситуация. Да. И тогава, точно сега разширяваме всичко това, което казваш, че освен че сме нежелани и такава неочаквани ситуации, но тогава вече опираме до нещата, кои са условията за развиването на дарбите и способностите. Това е много важно. Кои са условията те да излязат? По някакъв начин първо да ги видим и след това как работим върху тях да се събуждат. Митко? Според мен много често, когато трябва да развим нещо и започва да ни се дава знаци, било това ми среща с определен човек или ситуация, или филм, или книга. И чрез това ние по бърни момента тия знаци, то ще бъде един, два, три, три, ще трябва да наведенем събуждане или някаква посока трябва да работим. Да. Не променя така се. Така, нали? Трябва да следим знаците, доколкото можем да ги разпознаем. Например, може да използваме астрологията в тази си този смисъл, според вас. Не? Да. Доколко може да се доверим? Доколкото можем. Колкото повече работим с нея, повече намираме възможности да се доверяваме. Мисля, че условията са четири. Да. Първото условие е да осъзнаем това, което искаме да направим. Да. Второто нещо е да поискаме да го
Да. Направим. Третото е да го правим. Да. Вече четвъртото е да се насладим от резултата на това, което сме направили. Направо ги записваме. Диктуй. Диктуй. Просто казвам тези неща. Първото е да го осъзнаем, нали така казвам? Първото е да го осъзнаем. Осъзнаването е равносилно на разпознаване. Нали така? Записваме ги. Разпознаване и осъзнаване. Той го казва. Направо го записваме. Това е много важно. Второто нещо беше? Второто е да поискаме. Да, да го поискаме. Да го направим. Третото е да го правим. Да. Да положим вече усилия и работа. Усилия, да. Задължително условие. И последното да се радваме на резултатите, като сме го постигнали. Да, да бъдем вече благодарни и доволни. Това е радостта от постигнато. Благодарност и доволство, нали така? Затворихме триъгълника. Моля? Затворихме триъгълника, да знаем, че линия на мъдра, да искаме линия на сърцето, да направим линия на водата. Да. Това беше отлично допълнение. Нарисувайте го. Нали така? Това наистина беше триъгълник, който затваря цялата човешка природа. Това са наистина да го осъзнаеш, да го пожелаеш, което върви по линията на чувствата и да го направиш, което върви по линия на волята. Виждате как колективното съзнание ражда истините. Да? Има само едно предложение. Ако може съвсем накратко да обсъдим тук. Преди време, може би преди около половин година, имаше един билборд, с който пишеше: мъзълът е роден талант. Да, че не е да, такова проблема. Ама се иска да коментираме, защото... Сега ще ти кажа, да. Даже аз няма да го обясня, разбира се. Просто друга ми една мисъл, точно тя беше за днес. Интересно беше да поговорим. Един от американските президенти е казал, че който няма пороци, няма добродетели. Това се връзва с нали, мързъл порок. Нали? И се свързва. Как обясняваме тези две неща, които ти казваш и това, което този президент ти е казал? Каква е връзката между порока и добродетелта? Тънк. Тя казва, че е било тънка. Близко ли са и ги разделя някаква малка преграда или са далече и има път? Просто това е много важно. Да, Степ. Ами тогава правим упражнението, мисля, че ти каза нещо, че сваляме мисълта на най-ниско, за да издигаме, да трансформираме до най-високо нея. Точно това е връзката между порока и добродетелта. Да мине през нещо, да мине през нас, да го преживеем, да го съзнаем, да го трансформираме. Да. И да. Това също има добродетелта. Или не реализираме добродетелта. Да. Или полюсите на нас. Или? Полярата. Или полюсите? Не, не. Тази тема даже ние не говорим сега за първи път. Един от семинарите също говорим за нея. Всичко това, което казвате дори е вярно, само с тази от това условие за отсъствието, че порока е отсъствие на добродетел, е малко стремно от разбирането, за което говорихме сега. Все пак, това означава, че трябва да се радваме на пороците и да ги ценим и кои са усилията, които трябва да направим, за да се превърнат те в добродетели. Как един въглен се превръща в диамант. Дори... Да. Значи, ние може да се радваме, но за да се превърне това нещо, трябва да има някакви усилия. И тези усилия трябва да бъдат съзнателни, за да стане всичко това да се случи. Първото нещо, ние трябва да сме мотивирани, че нашето щастие, пак казвам, винаги ще се връщам към тази тема. Ние не можем да бъдем щастливи в живота си, ако нямаме добродетели и дарби. Но за да се случат тези четири условия, които представляват особена точка трета – усилия и работа. И като стане въпрос за работа, тук имаше един въпрос – инструментите кои са. Кои са инструментите, с които работим и кои са условията? И сега да се спрем първо на инструментите. Кои са инструментите, с които можем да развием нашите добродетели? Първо да ги открием в себе си, трябва един инструмент да го открие, защото това сега да гледаш с микроскоп. По някой път някои дарби са толкова малки, че се виждат с микроскоп. Или пък са толкова далечни, че трябва да ги видиш с телескоп. Толкова са далечни. И ние вътре ги имаме тези способности. Ние някой път ги виждаме само тогава, когато някой отвън ни смачка и ни каже, че сме глупави и сме прости, тъпи, невежи. И тогава, когато това го оставиш да го преживееш, тогава да, с всичката цяла тежест
и това много ще ни натовари, това е онова налягане и като ни смачкат така отвън много и тогава вътре в нас ще се роди онази светлинка, която ще ни направи умни. И затова, когато някой ни каже, че сме простаци, ние трябва да сме много благодарни, защото вътре в нас веднага се събужда ума. Да, когато ни каже, че сме лоши, най-лошите на света, груби, безцеремонни, ако го оставим това нещо, наистина го преживеем, тогава в нас се събужда добротата. Природата работи чрез този човек, ние трябва да сме му благодарни, че той така ни слага това налягане и ни товарят, товарят, товарят с тази преса, за да може в нас да се родят тези качества и да се развиват. Така ли? Mm-hmm. Не се знае, трябва да проверим. Има възможност да бъде така. Ако се преживее по подходящ начин, например, ако ни кажат една такава обида и ние оттеглим в себе си, нищо ни не пропитаем, тогава ще бъдем като мидата, която от песъчинката ще започне да обиваме с мисли. Мисли, чувства, качества. Мисли, чувства, качества. И тогава онова грубо зранце в нас ще стане този диамант, тази перла и всъщност тя ще ни направи ценни. И затова, ако има миди, нали, като ги отвориш, вътре има няколко перли, не само по една. И ние трябва да бъдем такива, като ни отворят и да кажат, а, има тук вътре търпение, благородство, постоянство, гледай колко красива мида. Нали? И тогава вече ще знаем, че сме ценни. Затова да бъдем ценни за хората, това означава да сме пълни добродетели. А ако сме ценни за хората, тогава по-голяма вероятността да бъдем щастливи. Това е логика, не? Житейска логика. Но това бяха едни от условията да работим, да? Аз искам да кажа нещо във вас с откриването на добродетелите и понеже ми накарате да се напишам добродетел и дарба. Аз се помислих да се концентрирам върху нещата, които ни носят радост. Като помислиш на теб като човек, какво ти носи радост. Моето беше, аз примерно съм шлевогодник. Имам си изострени сетива, вкусови и такива неща. И покрай това нещо открих нещо като дарба за готвене. Понеже на мен много ми се ослажда и после открих, че мога това нещо да го правя за други хора. Дълго време ме мразеше да го правя за други хора, но както се роди се на мен, страшно много готвя и открих тази своя дарба. И всъщност тя се появи покрай нещо, което на мен ми носи радост и това е вкусната храна. Да, това е прекрасен пример. Да, прекрасен пример за връзка между порок и добродетел. И да, прекрасен пример. Ето как енергията на едното, нали така, енергията на едното прелива в другото. И то това е тайната всъщност. Кое на кого служи? Дали твоята дарба ще ти служи да се едеш вкъщи и станеш 100 кг сама в кухнята? Или просто като се готвиш или когато готвиш, ще бъдеш готова да го споделиш, нали, с всички тези неща. Защото ако дарбите и добродетелите са се натрупали в нас, ние вече развивайки ги, трябва да ги споделяме. А те, щом са ни дадени, вече трябва да работят. Няма извинение. Щом си открием дарбата, пък даже да не сме открили, вече е свършил. Щом ни е дадена дарбата в живота, просто трябва да я намерим. Затова ние трябва да търсим също като и манярите. И манярите са символ точно на това. И манярите търсят дарби. Тоест, ние, за да бъдем и маняри, трябва да се намерим дарбите в себе си. И трябва да ги открием тези дарби. И да ги развием. Също и добродетелите. И пак казахме вече за инструментите. Сега как се развиват добродетелите и дарбите? Понеже казахме, че в живота има две направления, които много мощно вървят и те ни нудят постоянно отвътре, ни потикват нещо да правим. Едното нещо, дарбите се развиват по пътя на светлината, а пък добродетелите се развиват по пътя на топлината. И сега ще го предиктуваме като един план с точки, пак за щастието и ще се върнем на растенията, за което казахме в началото. Ето една програма човек да бъде щастлив. Какво трябва да учи? Точка 1 е да проучи човешкото естество. Демек да почне от себе си. Точка 2 – да проучи условията за развиването на добрите и лошите качества. Да проучи човешкото естество първо, което знаеш колко неща включва в себе си, нали? Човешкото естество.
от анатомия, физиология до всичките неща, за които говорихме. И второто нещо, кои са условията вече, защото човешкото същество включва качествата, за които говорихме, кои са условията да се развиват тези качества? И защо трябва да го знаем сега? И се връщаме пак на познаването. Ако аз знам как растат доматите и ако знам как расте ориза, представете си, че разменя местата. Отивам и забождам доматите в някакво такава място, което е определено за ориза. Ориза го слагам там, го поливам примерно на седмицата два пъти или три пъти. Ще стане ли? Няма да стане. Ясно, че няма да стане. А как сме дошли до това познание? С наблюдение, с учене, с опит, с всичко. Каква е разликата тогава с човека? Ако ние знаем, че в човека има такива добродетели, които са като доматите, има добродетели, които са като ориза, да знаем какво искат те. Има добродетели, които искат толкова много чувства, че направо растат във водата. Пък има добродетели, които не искат толкова много. Например, някои растения не искат толкова поливане, ще измият корените. И затова за всяка една добродетел трябва да се знае какви качества искат тя, какви условия искат тя за да се развие. Какви условия. Например, като жени, да кажем, някакви градинари, някои като тези, които са любители на цветята, знаят какво първо трябва да прави човек. Също сега говорим за светлината, искам да дам един пример. За да. На тъмнина. Трябва да я лишим от това да не заблуждаваме, нали? Трябва да я лишим от изкуственото осветление, да я сложим на тъмно и това да го правим всеки ден, скривайки вечерта да ни стои на лампата, скриваме вечерта, сутрин отваряме. И по този начин тя придобива един верен усет за истинското време и като дойде вече тогава на Коледа, хоп, тя е цъфнала. По същия начин трябва да постъпваме и с нас самите, и с децата, и с всички хора, за които ние искаме да развиваме добродетелите и дарите. Има такива условия. Трябва да развива верния усет. И затова светлината трябва да бъде естествена. А естествена светлина за ума са естествените разсъждения. От телевизията, от радиото, от обществото по някакъв път влиза изкуствена светлина. Ние трябва да можем да разпознаем и да ги махнем всички тези работи. И преди малко тя като даде примера, че нейното, то не е порок, но това, което тя открила като чревоугодничество, служи на доброто. По същия начин ние трябва да направим една връзка между порока и между добродетелта. Защото ако във възпитанието ние виждаме качество в детето, виждаме, че е ту добро, ту лошо, в момента в който се е проявило като лошо това дете, тогава доброто е дало енергията си на лошото. Иначе лошото няма никаква енергия. Никаква енергия няма лошото. То може да вземе само от там, от доброто да почерпи. Затова някой път много често лошите хора използват добрите хора. И обратно се случва, ако добрите са умни. Но и затова трябва да видим как да направим така, че доброто като се усилва и тогава лошото ще попадне под неговото влияние. Как става? Преди няколко часа разговаряхте за вниманието и казахте, когато обърне внимание на детето, какво носи вниманието в себе си? Първото нещо, което носи вниманието, то е една насочена мисъл. Насочена мисъл. Първото нещо, което ние като човешки същества е да имаме една насочена мисъл към точно определената добродетел. Една насочена мисъл, това е сърцето на вниманието. Ще кажа някой, че трябва да чувства, че трябва да ти грижи. Не трябва, но те идват след това. Първо трябва една мисъл, насочена мисъл, която проправя пътя, тя е авангард. Пращаме тази мисъл, след мисълта отива енергията, а енергията съдържа две неща в себе си. А преди до мисъл, енергия и кръв. Защото когато сега си помислим за щедрост, дайте един пример за щедрост. Истински, образен. Не, щедрост все едно нищо не означава. Обяснете на някой какво е щедрост. Какво е щедрост? Смут, мислим да спорякваш Бог. Щедрост, да си пожертваш живота е по-скоро саможертва. В широк смисъл може. Щедрост, как го разбирате? Да дадем всичко. Не, в ситуация го обличете. В ситуация. Не е с определение. Дайте една ситуация за проявена щедрост. Щедрост е кмета на селото да излезе на пътя и да почне с ремаркето да хвърля пари на реална дясно. Щедростта, иначе ние не ги свързваме с парите, така ли? Пример. Значи ремаркето пълно с пари и той раздава неговите ли държавна реакция?
Той като този кмет, че има цял време маркетски. Те са били държавни, но той са ги направили, не го види се и да. Да, значи сме щедри, когато пресъдим нещо и после го раздаваме. Един добър пример. Да. Мога ли да дам реален пример? Може. Съдържа човек, който моли сина си да посади две дръвчета до оградата, за да може да пораснат клоните им да са на дулицата, така че децата да берат от плодовете на дръвчета. Добре, вие кажете, това ще да сте. Това е интересен пример. Да, кажете, ако приемаме го ли за щедрост? Какво значи щедрост? А, тогава да питаме, ако ние не знаем щедрост, какво представлява облечена ситуация, тогава как знаем какво е тогава мъдрост, какво е всеотдайност, смирение? И ако почнем да мислим за всяка една добродетел по начина, по който сега го мислим и не ги знаем какво означават и как се проявяват, само ми е интересно, как ще възпитаме децата на тях? И примерно, ако някой се нуждае, ето пари за пари, обаче ти имаш малко пари, но да. Служва, защото си щедър, защото той има по-голяма нужда от тебе в момента, примерно. Пак да, така, че ти нямаш въпросът с парите, добре, от много парите. Да, друг пример. Да, пак е реален пример с кичам. Парите. Да, кичам. Да, добри хора, така и всички добре, ще дадим средства. Реален пример е, да. И това също се доближава до реалността. Да, последно. Да. Може също да не се стори, но той предполагам, че и реална ситуация много често се случва. Ангажират си от работа, заед си примерно нещо, но някой идва и да моли за помощ, нещо да помогнеш и ти отделяш от своето време, за да отидеш да помогнеш, защото ти даряваш от времето си. Да, може би ще идваш към време, дали? Не, човек, когато се лишаваш от нещо, което така или че с тебе те ползва, но ти го даваш с радост и забравяш да мислиш, че ги губиш. Да, това е добро прибежище. Да, да, още едно. Искам да кажа само един пример на нашата внучка, която на 5 години, как се била щедрица в детската градина. Раздава ти награди, след като приключила обществото, но децата са счупили наградата и тя отстъпва, каза и тя ще дам мъртва, за да не плаче, за да отстъпи бе. Това е, вярваме, ще дошъл, тя ще отстъпила нея, но само и само и техните. Да. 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 Може ли кръводаряването? Да, може да се подаде ключ, защото иска 3 дни отпуска. Може да се подаде. Да, да се подаде. Точно каква е мотивацията за новите други действия? Това как би могло да се знае? Това ти е мотивацията. Това е обикновено може да се знае. Това е връзката на добродетелите с мотивите, нали? Има връзка на добродетелите с мотивите. Те са като една коренова система. Мотивите са като кореновата система. Това, което не се вижда, а добродетелта, когато се прояви, това, което е над земята и вече се вижда. Моля? Да, да, кмета може да мисли за изборите. Може да. Точно така. Да, но... Стигнахме до... Тази връзка е нишка за изграждането на добродетелите, която казах на първото нещо е мисъл, която да отива. Тази мисъл носи енергия, енергията привлича кръвта, а кръвта носи със себе си електричество и магнетизъм. И затова, когато мислим за щедростта, избрахме произволно, но всъщност всички тези дарби и добродетели имат представители в главата, в мозъка. И когато мислим за нея, отива кръв и започва да я храни. Но тази кръв трябва да носи вътре в себе си нещо, което е специфично за тази добродетел. Например, да бъдеш благороден и щедър, тогава трябва да имаш качествата на златото. Откъде ще вземем това злато? Сега за истинска злато ли говорим? Дали да си глътнем пръстена или просто да ходим да търсим нещо, в което златото се съдържа органически?
Или да го сложим в шише с вода, да се отделят тези части, които са в такова количество, даже не хомеопатично, изключително още по-миниатюрно. И след това да пием от тази вода, да предадем тези качества, или да ядем протокали, да ядем нещо, което съдържа, знаем, че съдържа органическо злато. Няма как да бъдем благородни и щедри, ако вътре в кръвта си нямаме злато. И няма как пък да проявим това, ако това злато не се изкачи по някакъв начин, да отиде горе в главата и да може да подхрани, да стане част от тези клетки. Тоест много миниатюрно то да бъде част, да бъде опорна точка, защото тези качества добродетели, те не са наши, те могат само да минат през нас. Те са ни така направени, че само могат да протекат през нас и ние да ги проявим. Но трябва да има една опорна точка и тя опорна точка е в ума, да мислим за тях. След това да ги почувстваме тези добродетели също и дарби. И другото нещо е, че те трябва да минат през нас като тяло, като материя. А това означава определен метал. И, например, златото какви качества носи, среброто какви качества носи, оловото какви качества носи, медта какви качества носи. Това нямаше ли го в таблица за съответствието? Имаше, нали? Значи среброто би трябвало да носи чистота, въображение, нали, такива работи. И затова, когато искаме да развием едно такова качество в себе си и видим, че трябва да работим, вече знаем какво можем да ядем, защото вътре в него има сребро, има качествата на Луната, качествата на Слънцето, на Меркурий, на Венера. Откъде другаде можем да ги извлечем? Да бутнем като, също като ложчета, например с пръстите, за които говорих. Какви качества има този пръст, какви качества този, този, този. Качества от гледна точка на добродетелите, примерно. Следно да кажем, че някой човек е безсъвестен, безскрупулен и ние виждаме, че някой не иска, може добри да бъде дете. Ако едно дете искаме да събудим в него съвестта, а най-лесно да го възпитаваме, да се възпита един човек, да бъде възпитан, когато няма никой край него. Както едно дете дойде в училище да го приеме и то каза, аз съм послушен само когато съм сам. И една муха да влезе в стаята и аз вече става, казва, просто не отдавай. То го каза, четвърти клас. Доста съм осъзнат. Аз съм послушен само когато съм сам. Но това, ето, съвестта в него е много развита. Нали? Защото когато си сам, тогава съвестта ти говори, а като дойдат другите хора, те замъгляват нашата съвест. Те са виновни. Размътват ни излъчи. Много влияние, ние не може да се оправим. Ако ние се намираме сред много хора, един помисли едно, второ, трети, четвърто, пето, шесто, къде оти тази съвест? Тя е затрупана отдолу по всички тези неща. И политиците затова са, по този начин се проявяват. Всички мислят, политиците правят това, което мислим ние. Всички искаме да бъдем богати, да бъдем похолни и най-накрая те казват, чакай да го направят това нещо. Сега ми се е паднал, чакай да си го направя. И така правят. Ако всички представете си толкова стотици хора, а той има и опити, в които, не знам дали сме го споменавали друг път, когато сме правили опити като студенти, така правили опити да насочиш, само 4-5 човека бяхме насочени, мисълта си към един от най-гадните професори, който много ми късеше лош, не гадни, помогна се. И този човек на изпита ни извика, ние първо няколко пъти правим експерименти, той има лекции, ние го гледаме тренчето и почваме да мислиме. Също като по филмите си казваме, този е много добър, няма никого да скъсе, ще се прояви много добре, много, всичко ще бъде както трябва и така мислим няколко лекции поред. И най-накрая дойде деня, отиваме на изпитите и той отваря вратата и познайте какво каза. Влезте вътре, влизаме вътре и всички нали са под напрежение. Той каза, оставете си книжките, всички получавате тройка без да ви изпитвам, който иска по-висока оценка да остане. И всички излязоха, разбира се. Но взеха ли изпита? Взеха ли изпита? Взеха го с какво? С този скрит метод. Той въобще даже не знае, че ние така сме мислили за него. Всички така се радваха. Радост от проява на тази мисъл. Ние сме събудили в него това чувство. Той е бил твърде щедър, за да ни даде тази оценка. Ако той се замислил преди вие да започнете да го мислите по този начин. Това никой не може да го пробиде. Ние си вярваме, че е така. Нали казваме, че трябва да си вярваме. Ако тази мисъл е, че трябва да извикаш на сила, нали? Друго казва, че нещата обикновено се случват. Така не искаш така да случат. Усилие трябва. Трябва усилие. Разбира се как. Няма значение, че първоначално не смяташ. Огромно усилие, ние си мъчихме, положихме от това. И се всички сериал. Нали за това си и трябва да се скъпиш, да има препятствия, да ги преодолява. И сега, вижте, той колкото е смешно, но има си
по лицето, по ръката, по ушите, по очите, може да се разпознае дали човек притежава даден добродетел или дарби. Нали, когато някой музикален, челото му е направено по друг начин. Когато някой има силна воля, едно време точно за това не си ги обяснявали тези работи, защото ми казвал, ако ви кажа сега как да се разпознавате, ще започнете да се насирате косурите, както тя говори, че лошите качества сме ги запомнили, има много трудно с добрите. И затова тези работи се учат със специална гласа на съзнанието. Дори да видиш нещо в човека, да кажем, че казват, че брадичката, ако била изпъкнала навън, да, воля. Нали, това е ясно, всичко го разпространено. Ако видиш обаче някой с такава брадичка, която не е, и кажеш, това нищо няма да свърши, нали? А в тигато нищо няма да свърши. Тогава вече не можеш така само да кажеш. Първо трябва да му го пожелаеш. Когато говорихме за щедрост, качи първи щедрост за пари, ако някой те срещне, нямаш нито гевреча в джоба, нито един лев няма в джоба си, те среща един и ти държи чашката на среща и казва, дай един лев. Какво ще направиш тогава? За да проявиш щедрост. Даже го благослови. Просто изпращаш една мисъл и си представяш как някой минава и пуска вътре. Много живо си представяш как някой пуска вътре пари и го отминаваш този човек. Ти вече си дал. След теб ще мине някой и ще свърши тази работа. След теб ще мине някой и ще го свърши. Може да не си ти, но някой ще свърши тази работа. Въпросът е в момента ти да направиш тази щедрост. И с много работи. Едно условие относно. Това е верно, че го има навсякъде, но за да бъдете сигурни, че това е факт, трябва да го има поне на три места. Така че не е, така, не е толкова лесно, като обидим да, само градичката, защото това е изолирано. Както преди малко той ви каза, че нещата са свързани помежду си между сърцето и ума и волята, по същия начин с появлението на тия. Може да го имате на главата си, но ако го нямате на пръстите, значи 30% го няма. Ако го нямате и в астрологичната си карта още 30%. Така че там има, да, лицето, в ушите, в очите, поне на три места. Добре, приключваме почти към края, да. Имам един въпрос за добродетелите. Ние ги разглеждаме така една по една. А когато човек има много добродетели, много дари, трябва ли да работи с всичките или трябва да избере една, която да развива? Направо от най-важните въпроси задаваш. Започваме с най-силната. Трябва да има какво да стъпим, ако говорим за себе си. Нали? А пък ако говорим за другите, трябва да виждаме най-голямата и най-малката. Но за себе си започваме от най-силната добродетел. Най-силната дарба и най-силната добродетел трябва да ги открием в себе си. Затова се чуеш, че толкова много мислите за себе си. Би трябвало вече да се знаят тези работи. Би трябвало да ги знаете. И ако видите, че имате някаква добродетел или някаква дарба, въпросът е наистина, вижте дали, как да го видим това, дали поне ако има на лицето или на главата, а и то за тялото, за ръцете, трудна работа. Но може да се разпознае, че например волята, освен че е на брадичката, тя се намира и на други места. Щедростта, например, е в ушите, на някой човек има големи уши. Ако са разположени по специален начин, веднага може да се говори, че човек е щедър. Ако палец е много добре развит и издължен, тогава пак има силна воля човек. Нищо, че брадичката му е такава. И още други на места има, където волята също може да се прояви, дали е добре развита. И затова сега, може ли една малка домашна работа? Обаче тя е свързана с ровене. Търсене, едно, че в таблицата, а има и други места в интернет, аз ги знам. Да, да знае. Може ли ми да ги знаете? Вие ще ги намерите. Сега, например, записваме в една последователност. Тон. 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 Музикален тон. Цвят. Цвят или да, цвят. Цвят. Цъ. Като ЦСКА. Число. Не е лески, да. Тон, цвят и число. Достатъчно е това. Тон, цвят и число. Числото от 1 до 10. Например, цветовете, 7-те цвята на дъгата. И тоновете само едната октава. Която си избере? Не тоновете ли? Без обертонове и там всички да развивате теории музикални. От до до си, от 1 до 10 и от червения до виолетен. От 1 до 10.
7, май, който иска до 7, защото така каза се вече до 7. Въпросът е в някои числата да разпознаете сега какви качества, т.е. какви добродетели могат тези неща да развият, ако ние работим с тях. Цвета, тона и числото. Например, защото пише така, ако едно дете обвинява другото или пък видим, че някой дете е несправедливо, пише там един такъв опит. Колко ореха да му дадеш да изяде храна? Лекарство. Виж, че някой е несправедлив и трябва на това дете да му чукаш няколко ореха и да му дадеш да изяде. Например, с едно за правдата трябва 4 ореха. 4 ореха. Работим с числото 4. Друг начин е да опускаме една песен, т.е. Сашко избяга, нали, да изсвирим, има песен Правда, които учат творчеството на учителя Петър Дънов, там има дума Правда. Ако искам да работя върху милосърдието, различен брой орехи, различно число, различен цвят е за милосърдието, има и друга песен за милосърдието. Така че има песни, но нали, това е вече по-сложна тема, затова ни го даваме това, като да се занимавате с ними. Ние тук ще различим по един комплект от това. Има песен Благост, да бъдем благи, има песен как да общуваме с другите, тук го записахме, какво беше отзивчивост. Това да тук направите към другите, има песен, която се казва Блага дума на устата. Всички тези песни представляват методи да се събудят добродетелите, числата, цвета, храната, упражненията, които правихме днес сутринта. Даже имаше тук още специални упражнения за добродетелите, ще набаксаме, аз ще ви ги изпратя на почтата за разучаване вкъщи сами, както обичате да правите. Да, и за това другия път ще ги преговорим пак така заедно, надяваме се живи и здрави. Така че, ако може за тези неща, които говорихме, да откриете върху какви добродетели работят и кои качества събуждат, ще имате едно безценно богатство, нали? Сами вие ще си го изкопали и ще го пазите много повече. Нали може другия път да ги сравним нещата? Да, да. Добре, има ли заключителни въпроси за добродетелите и за дарите? За щастието. Сигурни ли сме, че са за щастието важни? Убедени ли сме? Не може да бъдем убедени, докато не го проверим. Не го записахме добре. Кое? Програмата за щастието. Записваме другите три точки. Да се изучават способностите на мозъка. Трета точка. Програмата. Онова двете ги отделете с една черта. Те са основата. Първите две точки се отделят с една черта. Те са основата. Третото нещо там нататък отиваме способностите на мозъка. Някой път, ако имате време, може да ги следвате тези точки. Четвърта точка. Отношението и връзката между тези способности. Тази програма, само да ви кажа, дава 100% гаранция за успех. Наистина. Така, за поръкваме. Има още. Пета точка. Да се изучават индивидуалните особености. На кое? На човека. Без индивидуално отношение няма щастие. Да се изучават индивидуалните способности на човека. Себе си. Кои органи и кои дарби добродетели са развити? За себе си и за другите хора. Например, тук, когато говорите за децата, беше изключително правилно това разсъждение, че освен, че по принцип знаем нещата, когато говорим за някои дете, вече трябва много голяма конкретност да го познаваме. Но така да го познаваме, че, например, сега като хората на зрело училище, видяхме, че ние знаем повече качества на децата, отколкото родителите. Да? А даже ние бяхме изненадани от някои неща, които те проявиха и продължихме да ги така да ги разпознаваме. Много интересни неща и колкото повече го познаваш детето, толкова повече се свързваш с него. Даже правилото за хората, нали знаете, правилото за хората било следното. То било обратното на правилото за Бога. Бог първо трябва да го обичаш, пък после да го познаеш, пък за хората било обратно. Ако иска човек да се предпази от разочарование, първо трябва много добре да го познаваш в различни ситуации, да видиш на какво да стъпиш и чак след това да го обикнеш. Добре, че не го знае човек, къде се ожени. Шеста точка. Кои сили са в превеса в него? Кои са преодоляващите сили? Кои сили са в повече? Като темперамент, говорим сега тук. Като качество на ума ли, като качество на сърцето ли, като качество на волята ли? Много добре трябва да сме ориентирани, кои дават превес.
Направихте ли това за темперамент или вие го нямате като задача? Да, имаме. Ето, колко темперамента излязоха? Един ли само? Не, да. Обикновено излизат два... Често излизат два водещи, нали, които са. Значи, ето вие за вас вече сте си го направили. Задължително това трябва да се знае за хора, да кажем, с които ние имаме контакт и имаме работа с тях. Ако сме възпитатели, родители, учители, нали, това трябва да го знаем. Трябва да знаем кои сили преобладават в него в някакъв момент, за да можем ние да се нагласяме. Тъй като ако детето е някакъв тип и ние искаме да кажем, ако някой е флегма и се облича по половин час, даже един час сутрин, ние не може да го накараме да бъде шампион по бързо обличане. Ние не може, няма как да го изкривим по този начин, както имаме примери и в школата, и в училище. Същото нещо и за яденето, даже в противопоказното. Така че това познание, всички тези точки сега изпълнени до края, както казахме, дават 100% гаранция за щастие. Честито, благодаря ви. Живи и здрави. И следващия път, ако нямате въпроси, ако Сашко и Кистърпи имат нещо добра, да се дружим на Може ли един въпрос? Да. Казахте, че трябва да започна с най... Силата. Най-силната на отдаване. Обаче, се задавам въпроса. За да бъде хронично развита личност, не трябва ли именно да отлага усилия там, където после, най-зле. Точно така. Ти говориш за после. Точно така. Те са свързани. После, ние те това, когато идват някои родители искат и ни питат какво правим с техните дарби в школата и в училище. Какво правите с техните дарби, казват? Ми казваме, развивам ги, обаче виждаме какво не могат. Например, не може да изрязва, естествено, че няма да си отиде с 4 пръста вкъщи. Нали, трябва да го научи да държи ножицата, да изрязва, да отсветява както трябва и да го направи без колко световете. Да ги... Това са техни неразвити неща. Освен това, че може да пее ритмично, което виждаме, че го прави от само себе си, нали, общува добре, нека да развие най-слабите си неща, които липсват. Така че ти си прав, но това са стъпки, нали, това едното ни отменя другото. Те нещата винаги се допълват.